Здравей, как се казваш? Здравей, как се казваш? Искам да ми кажеш твоето име. Мими. На колко си години, Мими? 4. На 4 години, откъде си? От София. Ще ми разкажеш ли какво обичаш да правиш в свободното си време? Ами, да играя и да се играя с приятелите в детската градина. А обичаш ли да спортуваш нещо? Ами... Или пък да танцуваш? Сигурно най-много обичаш да се снимаш. Да. Много си чаровна. А имаш ли домашен любимец? Да. Какъв е и как се казва? Сара. Сара какво е? Кученце, котенце? Котенце. Котенцето Сара. Какъв цвят е Сара? Черна. И ти храниш ли я? Грижиш ли се за нея? Ами, тя е в офиса. И тя драска и не мога да доблизам до нея. О, Сара май е много лоша. Мария, снимала ли си се до сега в реклама или в филм? Не. Ще се притесняваш ли пред камера, ако трябва да се снимаш? Не. Чудесно, благодаря ти за интервюто.